Добре, здравейте. Ние го не съм говорил про толкова много хора, вероятно ще отвратително предупреждаваме предварително. Сега, за какво съм дошъл да говоря днес? За това нещо. Какво е това? Това е програматор STLing версия 2, програматор за STM32 процесори. Абсолютно безинтересен девайс, сам по себе си. Нали, хиляди такива девайси има за хилядични процесори, това не е интересно. Интересно е следното. GNU-K, вчера, не знам, ако някой е бил на workshop, за крипто workshop-а, може би е станало дума за това, може би не е станало дума за това, нямам идея. Какво е GNU-K? GNU-K е проект, който някои човека са опитали да направят така, че да може да използват външен STM32 процесор като криптографски токен. Идеята е следната, използва го за GPG токен, държите си ключовете на девайс, който има STM32 процесор, и той извършва криптографските операции по сайнинг или по декриптиране или там каквото и да е. Проектът се казва GNU-K. Поддържат, нали, това горе, което съм ви изкарал, от междуто малко тъпо се получва, че точно wikidebian.org има най-пълната информация за него, но наистина това, което е написано горе, е това, което ви интересува. Може да използвате общото RSA с 2K ключ. С 4 килобайта включно ви пръщам да го използвате, понеже първо е невъзможно да се генерира заради малкият капацитет памет на самия чип, второ операциите ще са ви много бавни, ще порякам 7-8 секунди. За сметка на това селиптични криви работи перфектно, т.е. аз поне не го сещам никаква разлика дали става на външния девайс или на моята машина. Това е хардуера, който се поддържа, основно го пише на един девайс, който се нарича FST01, но това е някакъв evaluation board. Аз не разполагам с достъп до такъв. Поддържа обаче и Olimax STM32H103, това е струва около 30 на Olimax-ка платка. И нали, най-интересното е, че работи на STLing V2, т.е. не е това нещо. Това е програматор за STM32, който обаче сам в себе си има STM32 чип. Т.е. програматор за STM32 има STM32 чип в него. Така че може да наръвате GNU-K на него и да стържите криптографския ключ. Ето тук. Сега, предполагам, че на много хора GPG не има интересна тема. На мен, честно казано, също. И има две много важни неща, които не са за 5-минутна лекция, а не са и за 50-минутна лекция. Няма да ви убеждавам дали през 2019 година да използвате протокол, който не ви дава forward secrecy и не ви дава non-repudiation. И също няма да влизаме в темата кои хора как могат да ви откраднат чипа, да го изпилят и с микропробинг да изкарат кия от него. Това са важни теми, но не са предмет на днешната лекция. Предмет на днешната лекция, може да е, че това е нещо изключително ефтино. От AliExpress може да си купите, нали, не правя реклама. Тоест, може да споменам AliExpress тук, окей? Добре, от ефтини китайски сайтове може да си купите за около по-малко от $2 парчето. И исках да говоря пред вас за това, защото ако организира, ако тук има хора, на които това има интересно, връщам се само малко назад, GPG може да не ползва никой от вас, но интересното е, че през GPG Agent може да си го ползвате за SSH ключа. За разлика от GPG SSH, предполагам, всеки от вас ползва всеки божий ден. И това е интересно. Може да си скарате SSH ключа там. Ако организираме една голяма поръчка, най-горе съм сложил имейла, само че може да свърши малко фак. Да, това е типична грешка. Имейл ми трябваше да е на първия ред, но първия ред проектор го сваля надолу. Окей, добре, който му е интересно, просто да се свържа с мен. Идеята беше да организираме една голяма поръчка, да може да поръчваме цял кашон, ще ни е по-ефтино. Долу съм сложил инструкция как да си окомпилирате, понеже не е straightforward, в интернет е пълно с инструкции за компилиране, които към днешна дата не работят. Долу съм NX3D, един сайт, който дава добри инструкции за как си го компилирате, но има малки грешки. Долу съм ви дал точно правилните инструкции, които да използвате. Като ако сте под Ubuntu, особено Bionic, задължително използвате официалния ARM компилатор, не използвате този, който идва от apt, понеже той пуска с чупени байнерите, не е имало брикнета нещо с него. Долу съм ви дал два линка, с които да описано е горе-долу добри начини да си изгенерирате цялото нещо, да го използвате и така нататък. Последното нещо, заради което говоря днес тук, Acknowledgement Button. Има един фичър, който авторът на това нещо е сложил, който е да се използва като последна преграда, ако някой ви е хакнал цялата машина и всичко, ви е хакнато, да не може да си извършите операции без да натиснете един бутон, който е хардуерен бутон. За съжаление, нито на Olimax-ката платка, нито на STLing чипа това нещо работи. Не работи. Писах си малко с него, той ми даде идея за
как да го пачнем, за съжаление не работи. Та, молбата ми е следната. Ако има от вас хора, ако има сред вас хора, които разбират от STM32, да ми помогнете да го пачнем. Защото авторът на това нещо е използвал малко нестандартен стил. Той не използва официалната STM32 библиотека, освен това той не използва и някаква официална free операционна, т.е. не използва FreeRTOS или нещо такова. Той си написал само операционна система. Официална real-time написал си е само real-time операционна система. И си използва и сам негова библиотека за STM32. Библиотеката се нарича Chopsticks. Аз нямам опит с нея, не съм и добър embedded програмист. Така че ако някой може ни помогне да подкараме бутона като фичър и след това ако можем да хората, които искаме да го използваме, това можем да си поръчваме и примерно платка с бутон, която да сложим на там, където излизат чиповете на програматора всъщност. И да използваме това.